На какво го фана, бати Владо? Зелена пава шерас. Добре, ние за штука сме дошли, той шаран се фана. Шарано обича също да яде боболечка. Това за него е една водна нимфа, тя му е става. Да снимам ли отдолу? Какво става? Не, тебе да снимам. Измори го, измори го. Чакай да му видим гърба. Браво, бе, те яли шараните. Не е било много студено. Само да не го скъсаш. Браво. Оп. Наши. Мъненко, бе. Снимай сега ето тук. Покажа. Шарана с... Той някаква рана има отдолу, бе. Да. Даже и отгоре се окълвали. Ето да се види. Да се види тук пава шерасото. Ето още как мърда като живо това нещо. Аз сега ми направи снимка с него. Да се види пава шерасото. Добре, тогава. Чакай да спрем видеото.